Панел с златно съкровище е един катализатор, който наистина увеличава посещаемостта в исторически музей Панагюрище. Аз бих казал, че туристи идват от всички страни. Всички туристи за нас са ценни, обаче ние ценим изключително много и българския турист, защото България тръгна много по света и когато навлезе пък дори във вътрешността на държавата си, той преоткрива някои неща, които не се е сблъсвал с тях и вижда едни чудесни дадености, които дори и по света ги няма. Много ценни са всички туристи. Очаровани сме от посещението на българите, които живеят трайно в чужбина. Те идват вече със свои приятели, смесни бракове има. Ние не можем да познаем понякога между тях, кои са чужденци, но те споделят, когато разглеждат нашите експозиции, че са в България за 10 дена, през почивката си за седмица, за две и задължително в своята обиколка в България те отрещат поне ден на град Панагюрище, за който ние изказваме нашата сърдечна благодарност.